В това видео ще ви покажа два атласа, които са издадени през месец юни 1898 година и са част от една поредица от атласи, използвани в българските училища. Те са издадени от Христо Данов и се наричат Софийски отечествен атлас, част 1, а до него е част 2. Това е, вече не знам кой опит мой да направя видео за тези издания, защото всъщност става твърде дълго, тъй като има много неща, които са интересни, свързани с тези издания, и затова сега ще направя първо видео, след това ще кача още няколко. Идеята на тези атласи е да бъдат използвани в училищата като средство помощно, спомагателно в часовете, свързани с дисциплина, която днес се нарича география, тогава имала малко по-различно наименование. В началото на първата част на този атлас, ето тук, имаме предговор, който е написан от Христо Данов, в който той обяснява каква е логиката, идеята на структурирането на част 1 и част 2 на това помагало и защо точно в тази поредица, в която са направени картите и са показани тук, са сложени. Защо точно в тази поредица според него трябва да бъдат изучавани отделните теми в трето и четвърто отделение, също така и в малко по-големите класове. Това, което той казва, е, че според него, за да може децата да възприемат пространството и да възприемат картографското изображение, което е поместено тук, като тук трябва да вметнем само, че преди това децата в училище нямат подобни помагала. Те не използват карти, не знаят как да използват карти, а вероятно много от тях дори никога не са виждали в живота си географски карти. Та, за да може те да започнат да възприемат изобразяването на пространството в такъв вид, като схема или съответно като географска карта, той предлага първо да бъдат използвани схеми, които да показват класната стая. Виждаме я тук. В класната стая е показано как изглеждат чиновете, учебната стая, цялата северна стена, източна и така нататък. Тук имаме маса, столове, черна дъска. Изобщо цялата структура на една класна стая. В долната част вече излизаме в малко по-дребен мащаб и имаме план на едно двойно основно училище. Тук виждаме място за гимнастика, имаме овощни градини, зеленчукови в двора на училището, също така описание детайлно на цялата структура на училището. С жилище за слугите, учебна стая, съвещателна стая, още една учебна стая за трето отделение, конкретно стая за пособия и така нататък. И всъщност неговата идея е, че по този начин децата могат да възприемат как изглежда класната стая първо, след това районът около училището и самият му двор, а след това отиваме в малко по-дребен мащаб, т.е. гледаме участъка от град София. София по това време е разделена на отделни участъци, които на картите от този период може да ги видите с различни цветове. И тук виждаме как изглежда централната част на града, като идеята на използването на този участък, на тази част от София като картографско изображение в учебните часове, е децата да могат да възприемат къде точно се намира тяхното училище в контекста на населеното място и част от населеното място всъщност и съответно как изглеждат улиците, как изглежда уличната мрежа и така нататък. Какво можем да видим тук? Различно спрямо това, което е днес в централната част на София. Първо имаме княжески манеж на мястото на Националната библиотека. Тук при парка Заимов имаме казарми на конвоя, артилерийски казарми насам. Булевард Дондуков стига до площад Свети Крал и площад Съборни всъщност с църквата Свети Крал, която е в днешно време с друго наименование. Предполагам, ще се сетите кое е това място. Тук имаме булевард Витошски, което всъщност е булевард Витоша, който след това преминава нататък в Мария Луиза и стига до Централна гара. Тук имаме минералните бани и площад Свети Никола. Това е един пасаж, който е свързан и с улица Търговска, улица, която е
вече не съществуваща, за съжаление, тъй като този район пострада много сериозно по време на бомбардировките през Втората световна война. Тук можем да видим и паметник на цар Освободител, който всъщност днес е руски паметник. Спирам до тук и само ще загадна какво има нататък. В този атлас има страшно много карти и те показват начина, по който по това време е възприемана територията и на България, и на света, и как всъщност децата са изучавали тази тематика. Като само се изкушавам да ви покажа ето тази страница, този разтвор от атласа, който ще разгледам отделно в друго видео. Вижте колко е красиво и колко интересно изглежда по този начин показана картата на света.